Здравейте! Това е документалната поредица "Фолклорът". С мен Илияна Найденова. Като автор на документалната поредица "Фолклорът" съм се срещала с много хора, които са разказвали за традиционната култура. В днешния епизод проследяваме събора в местността Църквето, който ежегодно събира жителите на град Елин Пелин. Параклисът Света Троица, и известен като Църквето в местността Селището, се намира на около 3 км южно от града. Той е сред местните забележителности, които таят вековна история, свързана с града. Проучвания сочат, че старото местообиталище на предците ни е било в близост край римския Траянов път. Поради честите набези, част от населението се е преместило и е образувало ново село и така произлиза името Новоселци, което се е населявало именно тук. Днес местността Селището от онези времена могат да се видят само Параклисът и Стария кладенец. Помня, че това място бе свещено за баба ми Райна и дядо ми Андрей, които ежегодно почитаха празника на Света Троица с курбан. Но от кога датира тази традиция? Аз съм на 50 години. От дете винаги сме се интересували от кога е началото. Началото е доста далеч, защото тук на това място е било селището. Самото село е било на това място преди да се премести на днешното си място, където е вече град Елин Пелин. И храма тук е бил посветен на Свети Дух. И въпреки, че са се изнесли вече на ново поселище, са запазили и този обичай и винаги на празника на Свети Дух са идвали тук. Преди години беше само Параклиса и Поляна. Всички идваха с постелки, одеяла, сядаха, честваха празника. Тук се отслужва, сега вече отслужваме литургия, водосвет и маслосвет за здраве правиме. Това са службите на днешния ден в чест на Светия Дух, който на вчерашния ден на Петдесетница слиза над светите апостоли и чрез тях на цялото човечество, и който Дух освещава и оживотворява. И в Негова чест това се прави, но никой не може да каже точно годините, от които е започнало да се чества. Това някъде в древността е началото на този празник. Не го намираме никъде записано, не можем и да гадаем. Някъде в древността се е зародил този празник, няма го записан и е трудно да гадаем. Като местен жител имам наблюдения за този събор. Днес иновациите не са останали чужди за това събитие, но в спомените ми от детството се е запечатила нишката на традиционната ни култура. Срещнах се с професор Албена Георгиева, изявен български учен в областта на фолклорната словесност, в настоящия момент заместник-директор на Института за етнология и фолклористика с етнографски музей към Българската академия на науките, за да потърси обяснение преплитат ли се фолклора и християнството. Интересни са нашите традиции, защото всъщност доста дълго, за разлика от традициите в Западна Европа, доста дълго се запазва симбиозата и дори в много случаи доминирането на предхристиянските обреди, вярвания, представи над християнските. Това се дължи, разбира се, на историческите условия, това, че по време на петвековното турско владичество, османско владичество, всъщност няма много силна духовна власт, няма обучение в религия, няма структури, които да следят за стриктното спазване на християнската обредност и за просвета в този смисъл, за обучение и в религиозните норми, и в това какво и как трябва да се прави, но и в това в какво да се вярва. Така че у нас до много късно се запазва следи, а понякога и наистина доминиране на една предхристиянска обредност и представи, което дава хляб на нас фолклористите. Разбира се, може да се тълкува и като изостаналост от Западна Европа, и двете, разбира се.
Но много е характерно, че в тази традиция хората са убедени, че спазват канона, слагаме го в кавички, но всъщност те спазват едно фолклорно християнство. Това е термина, който аз използвам. Когато се каже фолклорно християнство, се има предвид, или поне на мен ми се струва, че става по-ясно, че това е християнската догма и учение, което е преработено в фолклорна среда. То е възприето, но до голяма степен преработено, до голяма степен и видоизменено в съответствие с представите, които господстват в тази среда. И всъщност до голяма степен тази традиция, която ние наблюдавахме доскоро, вече не е съвсем така, но доскоро, тя е на практика един фолклор, който има една така повърхност, която е дадена от християнската църква. Всъщност християнската църква започва да се бори за чистота на религията, на представите, на догмите след освобождението, след 1878 година, защото тогава най-сетне получава власт и възможност да води една тотална просвета и възпитание в тези норми, християнските. Изучава се вероучение в училище. Когато аз съм записвала миналия век хора от селата, най-често те казваха, това го учихме в вероучение, разказваха ми истории, библейски представи за света, които са свързани с вероучението. В днешната ситуация е доста сложно човек всъщност да разбере кое е точно християнството, защото такова обучение няма. Няма в училище. Въпросът е, че хората всъщност нямат много представа. И до голяма степен през Възраждането, например, са наблюдавани такива процеси, колеги, които изучават възрожденската култура, които обясняват, че всъщност се стига до една хибридизация, се нарича, такъв е термина в науката напоследък. Едно смесване между християнски норми и фолклорни традиции, така че става трудно да се види къде е границата между тях и то всъщност такава граница в съзнанието на хората няма. Те са убедени, че спазват българската вяра, пак казано българската в кавички, защото тя, разбира се, е универсална, но тя е начина да се противопоставим на завоевателя и този, който управлява, който е иноверец, освен че е друг етнос. Българската вяра, която обаче е много силно смесена с фолклорната култура, с старите представи, които идват от дълбока древност, които са свързани с, в крайна сметка, с живота на хората. И цялата традиционна обредност е всъщност начина на човека да се впише в този свят и като че ли да участва и да помага нещата в света да се случват по благоприятен за него начин, така да го наречем. Да измоли плодородие, да измоли милостта на тези сили, които управляват природата, които да го пощадят, за да няма градушка, за да има добра реколта, да няма суша, да няма наводнения, да няма пожари. Много пъти са ми казвали, ако не направим този обред, смятаме, че няма да има плодородие. През 2016 година екипа на документалната поредица «Фолклорът» проследи селищния събор на Църквето, за да задам въпроси и да потърся отговори. Спомените и знанията на моята майка винаги са ми служили за връзка с традиционната култура на предците ни. Именно тя ме насочи да се срещна с една сладкодумна възрастна жена, родственица на моя дядо Андрей. Кажи ми, защо се прави този събор? На времето защо са го правили? Правят го за полето. Това е за полето, това е останало от старите хора. Един път до годината да се тука готви да се яде. Да ражда полето. Да ражда полето. За плодородие. И затова не са сменили. Понеделник. Аз си спомням, баба Райна и дедо Андрей идваха тук в ранни зори, 4-5 часа, тук се колеха агнета. Разкажи ми как е било. Как е било и тогава ние не сме, откак съм се оженила там, не сме отстъпили никога. Синовете са на работа, на вирни и прочути и смаи, но и ние не отстъпваме със свекър. Свекървата бабата. И като тръгнахме да идваме тук
с казане с посуда, стигнахме до мосто. Мосто Църнио мост. И като стигнахме Църнио мост, Бояко, падарете, ни запрея и не дават да минеме. Забранено бе, не дават да минеме и свекара обърна, платформа беше, отбърна и през реката минахме. За да дойдете тук През реката минахме, дойдехме, сварихме Курбано, почетохме си деньо и си отидехме. Кой какво сака, нека приказва. Това по социалистическо време. Да, много бяха штури. Нямаше нищо. Пущиняк. А ти знаеш ли от колко години се прави този събор? Аз съм, откак съм се родила, съм запомнила. Мънички бехме, чиете с говедата, ще ви купиме гривнята на събор. Значи от край време. Всяка година това място оживява, за да се продължи една традиция, която не е прекъсвана дори в годините на социализма, когато на Църнио мост над река Лесновска са били изпращани милиционери, за да не допускат хората до старото селище. Но както вече разбрахме, препятствията са преодолявани, като хората са прекарвали каруците през реката. През 1920 година срещу храма е построена първата килия, граден навес, от заможния Петър Сираков в памет на загиналия във войната негов син Никола. Църковната магерница е дублирана по-късно от множество родови килии, които днес са оформили огромен двор около Параклиса. В годините назад видният български етнограф и богослов Димитър Маринов е проучвал появата и спецификата на подобни събори. Според него е имало практика по селищния събор да дава името на храма. Първо честит празник на всички. Днес е понеделник, Свети Дух, 51-я ден след Възкресение Христово. Намираме се в местността Църквето. На това място е било старото селище на днешния град Елин Пелин. Тук на това място имало храм, кръстен на Свети Дух, който датира поне от няколко века. На това място е било, доколкото знам от моите по-възрастни колеги, е било един енорийски център, енорийска църква, която е била така средище на всички духовни потребности на хората, не само от това селище, но от всички останали селища, тъй като докато Великата порта не е подписала да се правят храмове, това е било единственото селище тук, на това място. Към него стичали доста народ. Поводът е Дух Свети, третото лице на Святата Троица. Лошото, че последни дни, може би курбанът е това, което сърза хората, а не вярата. Дано не съм прав. Не яденето, пиенето е вярата, а това, което кара хората, потребността, духовната потребност да дойдат тук и да се помолят и да възат на Бога слава. Безначални и вечни светии на светиите, който си изпратил единородния Твой Син, изцеляваш всеки недък и всяка немощ на душите и телата ни, изпрати отгоре светия Твой Дух и освети Той елей и го направи да бъде на помазващите се Твои раби, съвършено избавление от греховете и за наследяване на Царството Небесно, защото на Тебе присъщо да ни милуваш и спасяваш, Боже наш, и на Тебе въздаваме славата с единородния Твой Син и през светия, благия и животворящ Твой Дух, сега и винаги, и во веки веков. За празника се отслужи тържествена света литургия, маслосвет и водосвет за здраве и благоденствие на жителите в община Елин Пелин. Света Троица е много важен празник, защото в повечето краища на България с него се свързва началото на така наречената Русалска неделя, Русалска седмица, която е свързана с голяма активност на русалките, самодивите. В различните райони има вярвания за тези същества, които са свързани с зеленината и растителността и за които се вярва, че точно през тази седмица са в особено така в апогея си, да го кажем така, че танцуват, че се опияняват от избоялата растителност, но в същото време даряват, наръсват полята с плодородие, с плода, който след това трябва да пожънат хората
поради което през тази седмица трябва да се спазват и някои забрани, много да се внимава да не се нагази хорището им, да не се нагазят трапезите им, т.е. подстрехи, там където има поляни, особено където има така кръгове оставени, има такива феномени, които имат различни обяснения, но така или иначе се вярва, че това са самодивските хорища. Опасват се хората с една специална лепкава трева, така че да не са податливи на тяхното влияние, да не им се навреди, да не се разболеят от лошата или русалската болест. И се вярва, че тези пък болести тъкмо през тази седмица могат и да бъдат излекувани по магически начин. Описано е това и от Елин Пелин в неговия разказ Спасова могила, когато се ходи на Росен. Така че хората са били убедени в така особената важност на този период, поради което празника се е отбелязвал и с курбани, и с молитви, и с спазване на забрани в много краища, дори и там, където не е селски сбор, както е в случая с Елин Пелин. Една от забраните, предадена ми от баба Райна, е, че хляба за този ден не трябва да се замесва с яйца и питката трябва да е гладка, а не на топки, за да не бие град. Свети Дух е голям празник. Тук всека килия си коле агне, в 5 часа сутринта стават, хората идват, колат ги, след това ги почват да ги слагат в казалите, врат, сваряват се, попа минава, освещава всичко, курбана. Каза, че всяка фамилия си боли агне, а тук тези толкова много Тия са църковни казани за църквата. Има гости и за хората. Тук всичко се раздава на хората. Ето тук имаме една килия за гости. Ще дойдат гости разни. Помням си една традиция от баба, че като имаха парче, нали, агне, винаги парче месо отделяха за църковния курбан. Да, преди... Да, тя жената ми даде едно парче, одеве го сложиме в един казан, обаче почти изчезнала. Защото по-рано всеки до нас сега тия са овце, където ги колеме, са от попа ги дава, фактически от църквата. Моята баба ми е разказвала, както и дядо ми, че не може всяко животно да бъде принесено за курбан. Че не може, примерно, ако е белязано с черно петно, черно агне и така нататък. Казвали се, че са избирали най-хубавото животно. Да. Има дори текстове, приказки, които разказват за това човека, който ходи при слънцето, за да разбере защо има лош късмет. Среща овчар, който му казва, като отидеш при слънцето, попитай защо моето стадо винаги е, ето виж ги, вика, болни, с криви крака, въртоглави овце, нали, всичките болни от някаква болест. И когато той стига до слънцето и пита за овчара, той казва, ами когато дойде добър ден, той избира онова агне, което е най-последно, най-кьопаво и не го принася в курбан. Ако избира най-доброто, и стадото му ще е добро. Защото ако даваме като жертва това, което най-не ни е потребно, ние не правим жертва. Жертва означава да жертваме. Жертвата е всъщност, когато дадеш най-доброто. Това, което не ти се дава. Обикновено, примерно, за Гергьовден или за Великден, за такъв личен ден, се избира най-доброто агне, което значи първото мъжко агне, което е родено. Рядко се дава овца, защото тя дава мляко и ражда. Тоест, тя е полезна по друг начин и по-добре тя да не бъде убивана за жертва. Докато мъжкото, то е това, което може да бъде жертвено. Обикновено то е по-едро, но трябва да е бяло, да е без недък, да е лично, да е здраво, да е хубаво. Трябва да бъде нахранено преди да бъде принесено в жертва. На рога му се запалва свещ. Трябва да му се даде тревица, да близне сол, да бъде доволно, да бъде щастливо. Защото отивайки в отвъдното, то трябва да носи това послание, че е гледано добре, че е изпратено с добро. На добър път дадена му е храна, дадена му е сол, дадена му е вода, за да може то да измоли доброто, което хората очакват от отвъдното. Защо се прави курбан? Курбан, това е наследство от Ветхия завет. Курбан за нас, християните, е принесен, сам Христос е принесъл нашия Господ,
За нас курбана е светата Евхаристия. Това е ценното, безкръвната жертва е жертвата, която ни спасява и ни води към Бога. И ставаме съпричастни на Бога, на нашия Господ Исус Христос. А курбана е една традиция, която не пречи на вярата, но не в принасянето на животното или на дадените продукти е смисъл на курбана, а самата милостиня на раздаването в чест на празник или друг повод. Самата милостиня, раздаването, така се има като нещо добро. Мене много ме впечатли мерака и голямото строителство, с което хората са се заели и желанието да възстановят традицията. Аз мисля, че те не просто я възстановяват, защото тя не е била толкова пишна според мене. Но това, че всяка фамилия е имала свое място на този празник, направи ми впечатление, че хората с много уважение се отнасят към тези предишни традиции, че си спомнят различни истории от миналото, когато ние ги записвахме. И че сега общо взето то си е станало един празничен кът, за да препотвърдят своята общност, своята свързаност с предишните поколения, с тези, които са дали началото на този празник, свързано с висшите сили, което значи свързано с своите собствени идеали и висши ценности, и морални, и общностни. И разбира се, да се свържат помежду си като общност, като хора, които са солидарни, които са заедно. Защото, разбира се, човека, колкото и да е индивидуалист, в крайна сметка оцелява и живее добре, когато има хора около себе си. И тази свързаност всъщност ни дава и сила, и надежда, и вяра, че можем да продължим, че можем да бъдем добре. Това е което свързва хората. Аз имам една любима мисъл на една писателка, че накрая ни остава това, което сме дали, защото то е връзката ни между нас и света извън нас. Срещнах се с човека, който воден от вътрешна потребност за добро дело през 2006 година дарява кръст към Параклиса. Преди така доста време на нещо караш отвътре, един голем кръст да направя, че тук е било потеклото за новоселци. Старата местност, Стария град. Стария град. И така ме подкара и питах се местото, не викат, ти какво кажеш, така го прави. Го направихме кръста, като дарение на църквата го дадох. Откриеме го на Света Мия. Тази камбанерия беше пред църквата. И какво да я направиме, викам, дай да откараме на църквето. Докарахме оттам я свалия с храм, че тя е дарение от тия войници, които са дошли живи и здрави, са дарили това на църквата на времето. Просто ме караше това нещо да направя и го направи. Можеше и по-хубав да е, но кръста е кръст. Хубав път. Божествен кръст. Да пази всички хора. Да, аз го направих да пази всички. Елин, Пелин, Околия, Окръг, народ. Дай Боже. Дай Боже. По предложение на отец Иван, с събора на църквето започва и седмицата на Шопския празник. Щастлива съм, че през 2016 година усетих единство между народ, управляващи и богослужители. Единство, което води до добруване. По идея на общински съветник, кмета и общинска администрация изненадаха жителите, като се появиха с тениски, върху които бе изобразена традиционна елинпелинска шевица. Бъдете здрави! Никога не забравяйте традициите, защото тази година на слогана на Шопските празници е завръщане към традициите. Нашия екип вярва, че най-важното е нашия корен и това нашите деца да не забравят как на това селище преди толкова много години са били дигнати първите къщи и след това са се преместили на север.
Нека да съхраним традициите, за да могат децата да помнят паметта на нашите предци, да сме благодарни за всички, което имаме и най-вече да бъдем добри. Пожелавам ви да ви е студена ракията, да ви е благословен курбана. Кмета и председателя на Общински съвет не подминаха нито една килия. Седнаха на всяка трапеза, за да поговорят с хората, а на маса и с наздравица най-лесно се споделят проблемите. Това, което ние създадохме като модел и защо се борихме толкова много той да стане председател на съвета, защото той е един християнин и определено образа на младия човек, който е вярващ. Има всички тези ценности, всичкото това уважение към традициите, към родителите, към възрастните, към обществото. Това, което се опитваме да направим е да върнем хората в храма. Защото без вяра, вярата е в началото. Трябва да сме и богобоязливи. Тези наистина изкривявания в последните 20 години, виждаме, че единственото нещо, до което водят, е деградация в обществото, в младите, разпад на държавността, напускане на младите качествени хора, които искат да правят смислена кариера благодарение на техните качества и компетенции и активности, а не благодарение на контактите, връзките роднински или някакви други с някои от управленските кръгове. Така че Ники може би ти по-добре ще каже за традициите и за вярата. Това, което води хората тук, наистина е вярата. Но вярата е като едно съкровище, което е заровено. Знаем и от приказките, от легендите, че съкровищата винаги са заровени и трябва да бъдат отровени доста пластове отгоре, за да открием съкровището. Така и тук. Вярата лежи в корена на всичко. Отгоре може би са курбаните, веселбата, но хората, макар и несъзнателно, ги води вярата тук. Вярата на техните родители, баби, дядовци и предци, които са идвали на това място от стотици години. Разбрахме, че никой не знае от кога датира самата традиция да идва тук на Свети Дух, но те го правят много години. Ние продължаваме традицията, а нашата цел, нашата мисия може би е тук днес да разберем, да помогнем на хората да открият това съкровище на вярата. И съм сигурен, че откривайки го, празника ще стане за всички още по-хубав. И курбаните ще са по-вкусни, и хората ще са по-бързи. И хората ще е по-дълго. Да. Ще пожелаем на всички хора да са здрави. Наистина здравето е най-важното нещо в човешкия живот. Оттам нататък здрави ли сме, всичко можем да постигнем. Като сме здрави, може да бъдем и обединени. Като сме здрави, може да търсим и корените и традициите си. Като сме здрави, може да предадем всичко, което искаме на децата за бъдещето. Така че пожелавам на всички наши съграждани, всички българи да бъдат здрави, да търсят традициите, да са горди българи, а това може да стане само като всеки ден. Поне по-малко си спомним за историята на България, черпим пример от светлите личности и се получаваме от грешките, за да не ги допускаме в бъдеще, и взимаме от светлия им пример, за да ни дава сила да продължим в тези смутни времена. На всички жители, на всички българи, на всички християни пожелавам да има много силна любов помежду ни, защото това е завършика на всичко. На всяка една добродетел завършика е любовта. Обичаме ли се, единни ли сме, сме силни. И когато сме единни, Бог е с нас. И им желая това – здраве и много любов. Този празник в детските ми спомени е свързан с волна игра, родово празненство, почит към традицията и Всевишния. Сърцето ми се изпълваше с умиление, защото наблюдавах как дъщеричката ми се сприятеляваше в игрите с всяко познато и непознато дете, и така както аз в захлас се заслушвах в песните на моята баба, пригласени двугласно от някоя друга певица, запяла от съседна килия, така и тя в захлас неосъзнато запечатваше своите спомени за традиционна култура, за родова памет и почит към природата.